Телевизионни приятели, здравейте! Песни за душата започва, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Приветствам ви с добре дошли при нас и ви каня да бъдете наши зрители в следващите 30 минути. Поканата не търпи отказ или отлагане. Вземете решението веднага. Препоръчвам то да е положително. Иначе рискувате да не чуете любимите си песни. Не бих искала това да се случи точно това на вас, затова отлагайте и неотложното и се настанете удобно пред малкият екран. За начало, вижте кои вокални групи и индивидуални изпълнители ще имат участие в предаването днес. Днес първо ще ви поднесем песен на очарователната Ваня Шушкова от град Сливница. След нея ще продължим с изпълнение на група за шлагерни и авторски песни Тинтява, село Игнатица, община Мездра. По-късно ще отделим време и за песните на вокална група Романтика към Учителски клуб наука Димитровград. И накрая, финалът ще постави вокална формация Орфей, град Пловдив. Уточнихме кои вокални групи ще имат участие в това издание на Песни за душата. Ето защо вече мога да дам и музикалният старт на днешната ни среща. Давам го! Скъпи очи, моята нежност ви пази. Въне тишина, скри се ти, не грей луна, не пилей лъчи. Лъч забравен трети, светкат листи елма. Нека вашият покой нищо не смути. Щом до къщичката звели, тая малка песен долети. Нека влезе тихо тя при вас, като най-светъл сън в късен час, Господе ви. Скъпи очи, тъй прекрасни сте вие, покажете как да скрия, че за вас сърцето бие. И шепти лека нощ, отдавна спят светя треби. Заспете кротък съниви, една цигулка въздиша в нощта, кого ли нежно вика тя, оспете ви. Спете, скъпи очи, тъй прекрасни сте ви. Как да скрия, че за вас сърцето бие. И шепти лека нощ. Имахме удоволствието да слушаме госпожа Ваня Шушкова с една от прекрасните песни от нейният репертуар. Ето за това още в началото на днешната ни среща ви посъветвах да приемете поканата ми да бъдете зрители на Песни за душата. Уверихте се, че нищо тук не е за пренебрегване. Сега в никакъв случай и по никаква причина не пропускайте и следващите изпълнения.
песните са на група за шлагерни и авторски песни Тинтява от Игнатица. Падам, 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 не сме двама, но утре
Изпълненията на група Тинтява, сега ви препоръчвам да чуете и две песни в изпълнение на вокална група Романтика. Съставът е сформиран само от учители и е представителен за учителски клуб наука в Димитровград. Отдайте се на магията, наречена музика. Да подарим на душите си още романтика с Романтика! Thank you.
вратата отварят, когато изгре луната в разкош. Финал на днешното издание на Песни за душата ще осигури вокална формация Орфей от Пловдив с ръководител маестро-академик Виолета Ковачева. Това е един от най-успешните хорове в музикални празници Еврофолк, носител на множество златни медали и първи награди. Препоръчвам да чуете тези изпълнения. Очакване. Музика Виолета Ковачева, текст Георги Захариев. И Прощание славянки. Аранжиментът отново е на диригентката на хора, госпожа Ковачева. Thank you.
Такива изпълнения на изключително високо ниво остава само да поздравим хористите от Орфей, Пловдив и тяхната диригентка госпожа Ковачева. Сега за нас е време да си кажем довиждане, но вие не забравяйте да гледате Песни за душата и следващата седмица. До тогава, скъпи телевизионни приятели!
Ей, ви без за любов и тъжа.